Поздраве од Пламен за сестра му Красимира и неговата племеничка Александра! Onaj Zuralu jaša prala tu sa номер 1. O Plamen, si o šefo na TTV-n. Всяка майка Plamen не ражда, той е вълк единак. И си ман будбари фамилия, капа бара в туме. Вали гърми на Plamen, все му върви. Канадикен тут брала Plamen. Е душманен му даре с париовес. О, Plamen-тар, TTV най-големия. Онай баруан де TTV-н сам е постигнал всичко. Има сестра, къща, палат и най-красивата племеничка. Вали гърми на Plamen, пак му върви. О, Plamen, Пенела, шунен душман. Нашите бе равен ман, о, Plamen си машина. Plamen, si legендата на TTV-н, шампиона мой.